Здравейте, приключенци! С вас е Марто от The Adventurers Guidebook, каналът, който ви помага да навлезнете в света на екстремните спортове. В новото видео ще си говорим за различните видове протектори при ските и сноуборда и как да изберете правилните за вас. Първото и може би най-важно нещо, без което не трябва да карате никога, това е каската. Когато я избирате, може да вземете с вас своята маска, за да сте сигурни, че двете ще си паснат и няма да ви е неудобно. Важно нещо за каската е, че тя трябва да прилегне плътно по главата ви, за да има максимален ефект на предпазване. Ако тя е прекалено голяма или ви хлопа, тогава няма да ви помогне особено при удар. Затова пробвайте различни размери, докато откриете правилния за вас. Задължително каската, която си купувате, да бъде сертифицирана от Европейския съюз за използване при зимни спортове. Защото ако не е такава, тя може лесно да се счупи при удар или изобщо да не ви предпази, особено ако е предвидена за друг спорт. Има различни видове, марки и модели, затова тествайте, мерете, докато намерите подходящата и най-удобна за вас. Отскоро доста марки започнаха да въвеждат технологията MIPS за своите каски, което значи Multi-Directional Impact Protection System. Тези каски поемат удара много по-добре и го разсейват така, че натоварването не е концентрирано само в една точка, а се разпределя и по този начин съответно намалява. Втория вид протекция, която е много хубаво да имате, това е гръбнакът. Изключително важно е той да е правилният размер за вас, защото ако е прекалено къс, няма да предпази ломбалната зона на долната част на гърба ви, а ако е прекалено голям, ще ви бъде неудобен при каране. Размерът на дрехите ви може да бъде добър индикатор за това колко голям трябва да бъде вашия гръбен протектор, но най-добре е да посетите специализиран магазин и да разговаряте с продавач-консултант, който да измери дължината на гърба ви и по този начин да ви ориентира кой ще бъде най-подходящият размер за вас. Хубаво е, когато мерите протектора, да сте с дрехите, с които по принцип карате ски или борд, за да можете да сте сигурни, че той ще пасне добре на тях и няма да ви бъде неудобно с него. Отново е задължително протекторът да има европейски сертификат за използване при зимни спортове. Третият вид протекция е за китките и тя е почти задължителна за всички начинаещи сноубордисти, тъй като най-често срещаните травми при тях са при падане с китки отворени в страни, което доста често води до счупване. Когато избирате този вид протектор, е добре да го мерите заедно с ръкавиците, с които карате, и да се уверите, че те са достатъчно големи, за да паснат върху протектора. Ако това не може да стане, се насочете или към по-тънки протектори, или сменете ръкавиците. Друг вариант е да си купите такива с вградени протектори, така няма да се притеснявате дали те ще паснат върху тях или не. Отново за начинаещите е добре да започнат и с протектори за колената и за дупето, тъй като най-честите падания след тези на китките са точно върху тези две места. Особено ако имате предишни проблеми с колената, е добре в началото да започнете с такива протектори, като отново ги мерите заедно с панталона, който по принцип карате, за да сте сигурни, че те ще паснат добре и няма да ограничават движението ви. За нагъзниците или протекторите за дупе има два варианта. Такива, които се слагат отгоре и такива, които се слагат отдолу под панталона. Съвет от нас е да изберете от тези, които можете да обуете, като предпазни шорти, тъй като другите, които се поставят отгоре, могат много лесно да се изместят или паднат при удар и изобщо да не ви защитят. Счупването на опашката е опасна травма, която за съжаление може да ви изкара извън строя за доста дълго време. Затова ако имате предишни проблеми с тази част на тялото, задължително се здобиете с такъв протектор. Отново е хубаво той да бъде мерен с грейката, с която карате по принцип. Дори да ви се струва, че с всички тези протектори вие ще бъдете като робокоп, повярвайте ми, в началото е по-добре да бъдете предпазени, отколкото да паднете лошо и да се нараните и никога повече да не се качите на ски или на борд.
С времето вашите умения ще се подобрят и лека по лека можете да премахнете част от бойното снаряжение, като го предадете на ваш приятел, който започва дългия път на учене. Благодарим ви за гледането и бъдете с нас отново и другата сряда. Не забравяйте да ни последвате на страницата във Facebook, профила в Instagram и канала в YouTube. А ако искате и да ни подпомогнете да успеем най-накрая да си вземем нова камера, с която да вдигнем качеството на видеята, можете да ни подкрепите и финансово в Patreon. Stay safe! Center stage, take a bow. Walk through a field of snakes, rules every head. Shake the